написаното остава, за да просвещава. Денят на просветата, писмеността и духовността е най-дълго празнуваният празник в нашата история. Вече повече от 200 години. Днес към неговото всенародно честване отново се включва и Свиленград. Започва празничното шествие на младостта и духовността, на духовното извисяване и стремежа към усъвършенстване чрез наука и култура. То преминава по обновената централна пешеходна зона пред погледа на кмета на община Свиленград, архитект Анастас Карчев, и председателя на Общински съвет Свиленград, адвокат Георги Еленков. Начало на шествието е портретът на светите братя Кирил и Методий, поверен на Никол Андреева и Михаил Страни, отличници от професионалната гимназия за селско стопанство и икономика Христо Ботев. Светите братя е наистина велико. Те поставят началото на един изключителен по своето значение процес. 100 години преди да бъдат обявени за небесни съпреподобители на Европа, Папа 13 със специална енциклика от 30 септември 1880 година разрешава култа към двамата светци върху цялата църква. В шествието преминава иконата на свети Кирил и Методий, носена от Иванина Иванова и Десислава Рибарова, отличници от професионална гимназия по селско стопанство и икономика Христо Ботев. Следва гирлянден цветя в ръцете на Гергана Шиберова и Магдалена Желева, Стилиян Михалев и Георги Ников, отличници от средно общо образователно училище доктор Петър Беронов. Нужно е и днес, деня, когато честваме паметта и делото на светите братя Кирил и Методий, да си припомним техните завети. На смъртния си одър свети Кирил казва: Методий, брате, ние с тебе бяхме като чип волове, които урат една нива. Ето аз падам на браздата, рано свършвам своя ден. Ти я довърши. Свети Методий изпълнил завета на брат си, а когато наближил и неговия смъртен час, завещал на своите ученици и вярващи: пазете своята православна вяра, този безценен дар, донесен от небето. Ако вярата ви е крепка, и вие ще бъдете силни. Отслабне ли тя у вас, и вие ще отслабнете, и ще станете плечка на роби и други народи. Пазете православната си вяра. Отново сме тук и отново с респект, гордост и самочувствие се прекланяме пред делото на Кирил и Методий. В празничното шествие участват младите специалисти от Общинска администрация Свиленград, образовани, амбициозни млади хора с стремеж към постижение и развитие, избрали да се завърнат в родния град и да работят за неговия напредък. С усилията на целия екип, под ръководството на кмета архитект Анастас Карчев и с решението на Общински съвет се работи по важни приоритети: повишаване стандарта на живот и качеството на жизнената среда, подобряване на икономическото развитие, опазване на околната среда, развитие на културата, образованието, спорта, здравеопазването, туризма,
социалните услуги и гражданското общество. Модернизира се и се поддържа инфраструктурата на територията на общината, прилагат се мерки за енергийна ефективност, подобряват се предоставените общински услуги чрез електронно управление, увеличава се обхватът на социалните услуги, въвеждат се и най-съвременни мерки за управление на отпадъците и проекти за по-чиста околна среда. Сред най-големите примери за добра работа на общината са благоустрояването на парк Сухата река, изграждането на компостираща инсталация за биоразградими отпадъци, изграждането на пешеходна зона по дигата на река Марица, реконструкцията на пешеходната зона на централния булевард в България, строителството на нова детска градина Снежанка, изграждането на ВиК, рехабилитация, асфалтиране на улиците в града и селата, благоустрояване на кръстовища, нови спортни и детски площадки, ремонт и разширяване на паркинги, обновяване на зелени площи, подобряване на материалната база на училища, читалища, пенсионерски клубове. 24 май е символ на просветата и духовността. Повечето на празници са следствие войни и политика, а на този ден честваме образованието и културата. Защото ако съзнаваме, че при днешната глобализация бъдещите държави ще са държавите на духа и ще преуспеят, а не силните и ресурсни нации, образованите и културните, то такъв по-подходящ празник, деня, чийто химн родността, дето знанието живее. Едва ли има човек, който чувайки една мелодия да не си спомни ученическите години и честванията на 24 май. Върви народи възродени. Текстът е в стихотворението на Стоян Михайловски, а музиката на талантливия композитор Панайот Пипков. За да се превърне в най-възторжения и любим на българите химн, с който посрещаме този най-светъл празник. И днес той звучи в изпълнение на духов оркестър Костадин Манов и малото попълнение от детски духов оркестър с диригент Васил Василев. Оркестърът е една от културните емблеми на Свиленград, носител на бронзова, сребърна и златна лира и на кристалното огърлие на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Инициатор и основен организатор на фестивала на духовите оркестри, който на петото си издание миналата година, благодарение финансиране от община Свиленград и Министерство на културата, събра на една сцена за първи път в Свиленград представителния гвардейски духов оркестър, представителния оркестър на МВР, оркестъра на ВВС, атрактивните джуниор бенд, духовите оркестри от Ловеч, Димитровград и Хасково. Химнът върви народи възродени звучи в изпълнение на хорова школа Свиленград. Художествен ръководител и главен диригент е Кирил Търпов, диригенти Геннадий Димитров и Донка Митова. Школата има 3 формации – детски хор, вокална формация Бурденис и хор на малките, в които участват 80 деца. Детският хор е участвал с успех на национален фестивал на коледната и новогодишна песен Хасково, фестивал на детските и младежки хорове в Варна, Нека пеем заедно и инициативата на Българският хоров съюз България пее. Шествието се включи блока на културните театри, самодейци, представители на ръководства и колективи от Народно читалище Просвета, читалище Свети Кирил и Методий, село Студена и читалище Отец Преси, Момково. Преминаха туристите от Вокалната хармония, които само преди месец честваха своята 25-та годишнина. В представителното празнично шествие дефинират мълчуганите от детските градини на Свиленград. Нашето богатство, нашето бъдеще и нашите съдници. Детска градина Радост е градина с богати традиции. В нея се обучават и възпитават 131 деца. Детското заведение разполага с просторна слънчева база и добре поддържан хор. Екипът е квалифициран, амбициозен и отговорен, съчетаващ опита на възрастните с ентусиазма на младите. С
Стремежът им е детска градина Радост да се превърне в уютен учебно-възпитателен център за развитие на детските интереси. Приоритети са щастие, емоционално благополучие, здрави, знаещи и можещи деца. За наградата Учител на годината бе номинирана госпожа Радослава Далтева. Подкрепата на община Свиленград през тази учебна година всички помещения на вторият етаж на детската градина бяха ремонтирани. Само след няколко дни детска градина Радост ще чества своя 50 годишен юбилей. Това са 50 години всеотдайност към най-малото поколение на Свиленград за едно щастливо и незабравимо детство, наситено с много обич под топлото ръководство на директора Тодорка Кърсева и целият екип на детска градина Радост. Детска градина Снежанка. За повече от 35 години детска градина Снежанка се превърна в едно от утвърдените възпитателно-образователни заведения в Свиленград. През тази учебна година се обучават и възпитават 105 деца, за които полагат 39 човека помощно обслужващ персонал. С педагогическо майсторство и обич под ръководството на директора Надежда Иванова работят 9 учители. В детската градина педагозите развиват интелектуалните и творчески възможности, любовта към децата и опита на колектива, обединените усилия на семейство и детска градина дават своите резултати в спокоен и качествен процес за правилното развитие на децата. Всички с нетърпение очакват децата на детска градина Снежанка да се нанесат в нова, красива и модерна сграда, изградена и обзаведена по всички съвременни изисквания. Детска градина Зорница е най-новата детска градина в града, която отваря врати през 1987 година. Тя разполага с 7 апартамента, които са осигурени всички условия за възпитание, обучение и игри. През тази учебна година там се обучават 194 деца под ръководството на директор Смирлена Щирянова. Младите севатори се грижат 17 педагози и неуморен помощен персонал. Номиниран за наградата Учител на годината е старши учител Ивета Христова. Целта на екипа е детското заведение да се утвърди като модерна и конкурентна институция, център за партньорство на деца, родители и учители. Приоритети са качествения учебно-възпитателен процес, отлична подготовка на децата за училище, отглеждане на здрави, знаещи и можещи деца. Колективът работи с грижна всеотдайност, с чувството за отговорност пред родители и общественици. Те водят децата по пътя на любовта и познанието и се стремят детска градина Зорница. Което всеки родител желае за своето дете. Детска градина Детерина. Детска градина Детерина е с 47 годишна история. Основната сграда е в квартал Капитан Петко Войвода. Посещава се от общо 107 деца. Две от групите са изнесени в село Капитан Андреево и село Монтово. На разположение на децата са обособени спортни площадки в добре поддържани дворове, любимо място за игри и приключения, слънчеви, уютни, функционални и естетически подредения. Педагогическият колектив е един от 11 квалифицирани специалисти. Детската градина се посещава от външни специалисти, психолог и логопед. Обслужва се от медицински специалист и 13 човека помощен персонал. Мотивиран и отговорен, екипа на детска градина Детерина създава модерна и благоприятна среда за отглеждане, възпитание и обучение на всяко дете. Основна цел на директорката Златка Хочева и на екипа на детското заведение е да осигурят щастливо детство, равен старт и емоционално благополучие за всички. Не, господин Станев. Детска градина Слънце е градина с богата традиция и опит. Тя е първото детско заведение в Свиленград, открита през далечната 1949 година. Днес в нея се обучават и възпитават 159 деца. За тях се грижи високо квалифициран и отговорен екип
от учители, музикален педагог, логопед, психолог, отзывчив непедагогически персонал. Интериорът и подредбата на групите са съобразени с възрастовите и индивидуални потребности. Подготвителните групи са създадени оптимални условия за доминираща учебна дейност. В последните години работата на екипа по различни проекти и програми допринася за повишаване квалификацията на педагозите, за обновяване и усъвременяване на игровите и учебни пространства. Колективът на детска градина Слънце получава подкрепа и от ръководството на община Свиленград. Съхранил традициите и постиженията на дългогодишната история, екипът на детската градина под ръководството на директор Женя Шидерова върви напред с нови творчески стремежи. Детско-юношеската школа по футболен клуб Свиленград 1921 с председател Георги Георгиев, директор Емил Овчаров и треньори Стилян Михалев, Веселин Мандиев, Красимир Сургучев, Светослав Димитров, Илев Ангелов и Емил Овчаров. В нея тренират над 140 деца. През миналата година клубът участва с рекордните 9 отбора в първенствата на Българският футболен съюз. За футбол 5, футбол 7, подготвителна група и младша възраст. Футбол 5 спечелиха турнирите в Хасково, а футбол 7 е подготвителна група се представиха отлично в област Стара Загора. Отлично е представянето и на младша възраст. Колездачен клуб Свиленград 1924 с президент Костадин Костадинов, секретар Костадин Паришев и треньор Христо Георгиев. От 2023 година, освен дългогодишният състезател Филип Мадалчев, клубът е с цял нов състав и участва във всички състезания по колоездене на шосе и писта. Спортната гимнастика е с дългогодишна история. Спортен клуб по гимнастика Александър Ботев прославя името на Свиленград не само в България, но и на международни състезания. По традиция от клуба излизат добри състезателки, участнички на европейски и световни състезания. Сега в него тренират над 40 гимнастички на възраст от 4 до 13 години. Председател е Стилян Стозов. Треньора е Мария Петрова, а помощник към годишната състезателка на клуба и носителка на много отличия Памела Атанасова. През месец март 22 22 състезателки участваха в национално първенство в Пловдив. По възраст деца, отборната на малките нации станаха шампионки за Южна България. В индивидуалното класиране Дея Бобева и Мия Ташева се качиха на почетната стълбичка с сребърни медали, а Анна Мария Апостолова, Радина Киченова, Виктория Сотева, Ева Киченова и Крисия Николова се наредиха сред най-добрите 8. Спортен клуб по Кангра по кикбокс Станка 2008 тази година участва на 5 състезания, които бойците ни спечелиха 8 златни, 4 сребърни и 9 бронзови медала. На републиканското първенство стил пул и так по Злодой Мартин Петров, Радослав Вълков и Тодор Камбуров станаха шампиони в своите категории. Петър Неделчев завоюва сребро, а Чавдар Чапкъмов и Даниел Петков бронзово отличие. На републиканското първенство стил лоу-кик в Шумен шампиони на България станаха Алекс Илиев и Петър Неделчев, вице-шампион Радослав Вълков, а Тодор Камбуров и Мартин Пачов се отличиха с бронз. На Европейската купа Сърбия Open в Белград златен медал и шампионска купа завоюва Мартин Пачов. Алекс Илиев и Тодор Камбуров стигнаха до бронзовите медали. На турнира по кикбокс стил лоу-кик Свети Георги Бяла, Алекс Илиев и Тодор Камбуров завоюваха 2 златни медала. Мартин Димитров и Христо Чакъров сребърни, а Владимир Влайков, Антон Юзинов и Станимир Петров бронзови.
На седмата турска световна купа по кикбокс в Истанбул в състава на националния отбор на България участваха трима наши състезатели – Христо Калайджиев, Алекс Илиев и Мартин Пачов. Димитър Димитров, освен като помощник треньор на националния тим, участва при ветерани до 84 кг. Клубът от пожаро-приложен спорт «Динамика» участват 10 деца от 12 до 15 години, като тази година отборът е изцяло подновен. Командир е Христо Марков, а инструктор – младши инспектор Антонета Колеманова. На 9-тия турнир за Купа Свиленград участниците се класираха на 4-то отборно място, а 3-то място в дисциплината щафетно бягане. На областното състезание взеха първо място, което им дава право да участват в републиканските състезания в курортен комплекс Албена. Спортен клуб по танци «Златните момичета» с ръководител и хореограф Людмила Спатаров е създаден преди 21 години. Работи в 4 възрастови групи, в различни направления и стилове. Тази година на 6-та Балканска танцова олимпиада в Белград, Сърбия, момичетата от 4-та възрастова група участваха с 5 танца и спечелиха 5 златни медала. На международното състезание «Дъга от талант» в Пловдив клубът спечели първо място в първа категория. На националния танцов конкурс Горна Оряховица се завърна с 2 първи, 2 втори и 2 трети места. Традиционно участва в културните празници и събития в града и селата. Партнирал се с Лайонс Клуб Свилена и с община Свиленград. Печели проекти по младежки дейности. Изявени участници на клуба са Иванина Иванова, Деница Анастасова, Веселена Стефанова, Тони Димитрова, Кристияна Янева, Никол Андреева. Тази година клубът изпраща 2 абитуриентки – Ивана Панева и Катя Забирова, на които посещава годишният си концерт на 8 юни в читалище Просвета 1870. Футболен клуб Свиленград е с дългогодишна история в детско-юношеския спорт. През пролетния дял юноша младша възраст, треньор Никола Николов, участва в старозагорската група и се представя достойно. Христо Георгиев е новият председател. За първи път в своята история се създава мъжки футболен отбор с треньори Христо Буджев, Димитър Георгиев и Ради Димитров. В клуба тренират и деца под ръководството на Анастас Попов. Те се представят отлично и нямат нито От началото на месец май са сформирани още 2 групи деца. Заедно дефилират състезателите от спортен клуб Шахмат Свиленград 2013 и спортен клуб по бадминтон Свиленград 2015, чийто треньор е Георги Станев. В шахматния клуб тренират 20 деца. Най-добър състезател за последните 2 години е Дамян Дамянов. Тази година в град Нова Загора той спечели 5-тият турнир в своята състезателна кариера. Сребърни медали спечелиха Костадин Янков и Денис Илиев. Другът свиленградска надежда в шахмата е Атанас Вангелов. 10-годишните момчета най-добри състезатели са Иван Язанов, Георги Демирев, Милен Станов, Християн Димитров и Красимир Христов. При момичетата това са Сияна Вангелова и Виктория Николова. Клубът по бадминтон е създаден преди 8 години с помощта на Ротари клуб. Най-изявени състезатели са Симеон Христов, Стефани Данилова, Магдалена Цветанова, Здравко Запрянов и Анелия Георгиева. В националната верига те спечелиха много медали. В момента там тренират 35 деца. Димитър Станков и Златин Золотов донесоха първите медали от зоналните първенства. Свиленград е домакин на 2 финала от държавния отличен шампионат. При децата под 13 години участват Петко Станов и Антон Нацков. При децата под 11 години участват Димитър Станков, Златин Золотов и Кирил Малаков.
От по-възрастните състезатели най-много медали за клуба е спечелил Живко Тенев. Втори клуб Гръм Фрая Свиленград е създаден през 2020 година от група местни ентусиасти. Треньори са Любомир Апостолов, Стойчо Атанасов и Живко Павлов. За тези 3 години до волейболни тренировки се допуснаха повече от 200 младежи, по-голямата част от които продължават и до днес. От октомври 2022 година клубът е пълноправен член на Българската федерация по волейбол. През настоящата състезателна година клубът участва в състезание на 5 различни възрастови групи. Тази година Свиленград за първи път прие и домакинства на волейболни състезания от официалния календар на Българската федерация по волейбол. В спортна зала Свиленград се проведоха 3 турнира от календара на федерацията. Към настоящият момент клуба тренират над 80 деца. Боксов клуб Армада е създаден през 2021 и е член на Българската федерация по бокс. Още на първото състезание клуба печели сребърен медал от Чемо Демидев, а през 2022 Цвети Попова и Самое Шейп печелят бронзови медали. С 2 бронзови медала през тази година се отличава младата Надежда Фернандо Сашев. С бронзов медал от държавния отличен шампионат за девойки Петрич се завърна Самия Шейп. Сред 8-те най-добри в своите категории се класираха Георги Василев, Георги Руменов и Христо Кръстов. През декември в спортна зала Свиленград клубът съвместно с община Свиленград, Българската федерация по бокс, Меритграмската ЕФБ и Многопрофилната болница в Свиленград организира международна гала вечер по бокс с участието на 7 национални състезатели. Спортен клуб по хандбал Свиленград е създаден през 2014 година по идея на кмета на община Свиленград инженер Георги Манолов, с подкрепата на Николай Колев, Никола Динков, Елена Манолова, Росен Киришев, Стоян Вачваров и Аса Рекова. За тези години хандбален клуб Свиленград успя да натрупа значителен опит с успешни класирания на отбор жени и отборите на децата. Треньори на отборите са Тетик Парафитов и Мария Перчеприева. През този спортно-състезателна година отборите спечелиха момичета до 10 години първо място, до 11 години първо място на националното и второ място на държавния финал. Момичетата до 12 години четвърти международен турнир за купата на Вълчо Даскалов първо място, девойки младша възраст, национално първенство второ място, турнир за купата на Панагюрище второ място. Девойки старши до 16 години национална група Б първо място, държавен финал второ място, Купа България второ място, държавен финал по Варна второ място. Девойки до 19 национална група Б първо място, държавен финал Хасково пето място, Купа България град Вяна трето място, жени държавен финал второ място, Купа България второ място. Съставът на девойките взе участие на Европейското първенство по плажен хандбал за девойки до 16 години в Прага, Чехия. Старшият треньор на националния отбор е Тетик Парафитов. През месец юни момичетата ще участват на Европейското първенство за девойки до 17 години в Измир, Турция. Да им пожелаем успех! Начално училище Христо Поп Марков. Начално училище Христо Поп Марков е най-старото училище в Свиленград. Тази година училището отбеляза своя 175 годишен юбилей. През 1847-48 година двора на църквата Света Троица се построява сграда и се поставя началото на българско училище в града. Христо Поп Марков е главен учител тук, а през учебната 1872-73
Главен учител тук е бил патриархът на българската литература Иван Вазов. От 1933 година, вече 90 години, училището носи името на видния будител Христо Поп Марков. В летописната книга са записани имената на много родолюбиви българи, стотици учители и ученици. По европейски проект енергийна ефективност на сгради, по оперативна програма Регионов растеж, в училището са извършени основа ремонт и енергийно ефективна дейност, обогатена и съвременна материалната база. И днес в него всеотдайно работят квалифицирани педагози за обучението и възпитанието на малките ученици от първи до четвърти клас. Основно училище Любен Каравелов. Основно училище Любен Каравелов вече 100 години пази своят облик и традиции. Училище в два етапа на основното образование. Начален и по-дипломно, което днес се обучават 120 ученици. Начало с директора Стефан Кайнотов и заместник директора Владимир Бъчваров, 14 педагогически и 7 непедагогически специалисти отстояват професионалните ангажименти с творческа свобода. Училището има целодневна организация на учебния и възпитателен процес, като превенция на отпадане в училище. Участва активно в проекти на Министерството на образованието и науката, в час без свободен час, осигуряване на съвременна образователна среда. Училището се стреми да формира знания и личностни умения, уважение към гражданските права. Неговият девиз е „Уча днес за по-добро утре“. Училището е с утвърдени традиции в честването на училищи, общински и национални празници. Най-големи са успехите на състава за автентични танци. Танца в моя живот. Второ място национален конкурс за народни танци, фолклор и извор. И първо и трето място международен фолклорен фестивал песни и танци без граници. Основно училище Христо Ботев в село Левка е първото средищно и защитено училище. Разполага с богата осъвременена материална база. Там се обучават 130 деца и ученици. От първи до седми клас е организирана целодневна черния ден. От миналата учебна година е разкрита втора целодневна група за деца на 4 години. През настоящата учебна година основно училище Христо Ботев в село Левка работи по проект равен достъп до училищно образование в условията на криза, по който са сформирани 3 групи за придобиване на умения за работа в електронна среда. По проект активно приобщаване в системата на предучилищното образование са разкрити 2 групи за допълнително обучение по български език. Занимание провеждат и извънкласните форми за бавна математика и с ръчни ръчички. Националната програма заедно в изкуството и спорта са открити още група по народни танци и отбор по футбол. Основно училище Христо Ботев участва и проект Децата за правата на детето на Сдружение Шанс и закрива град Хасково. Целта е учениците да придобият уменията, да се изказват и устояват мнение по въпроса. Директор на училището е госпожа Петя Благоева, а заместник директор Кристина Щеделова. Обучението се осъществява от 19 преподаватели. Учениците участват в състезания, фестивали и конкурси в града на областно, национално и международно ниво. Участници от 2 до 4 клас участват в състезанията Аз природата и света, Аз буквите, Аз числата, Аз прощавам свобода. До националното финално състезание достигнаха Нели Христова, Петрова и Роксана Александрова. През цялата учебна година децата от трета сборна и четвърта група се поставят успешно в конкурси, насочени към съобразително изкуство. През годината учениците участваха в редица спортни мероприятия на общински музикъл, посветен на празника на свирането.
Ръководството номинираше наградите учител на годината в предучилищното образование госпожа Сузана Конокова, учител в начален етап госпожа Катерина Гримариева, учител на годината в прогимназиален етап госпожа Елена Михалева, а за приз за ученик на годината бе номинирана Елена Розана Александрова. Основно училище Иван Вазов. На днешния ден започва към делото на светите брата Кирил и Методий своето преклонение пред най-ценното наследство за славянските народи – писмеността, отдава и колективът на първо основно училище Иван Вазов в Свиленград. Наследник на първото класно училище, тази година то тържествено отбеляза 152 години от създаването си и 90 години от приемане името на патриарха на българската литература за свой патрон. В училището работят 54 педагогически специалисти, които се грижат за обучението на 601 ученика от 1 до 7 клас. На децата се предлага съвременно целодневно обучение, съчетаващо модерното с традициите. Добрата материална база и успешният подбор на педагогически кадри дават възможност всеки ученик да развие и докаже себе си. Колективът на основно училище Иван Вазов под ръководството на дългогодишният си директор госпожа Аса Райкова има много поводи за радост и гордост от постижението на своите възпитаници. Празничните летици са финалистките от регионални състезания по правопис, английски език Милана Малинина, Елита Жософи и Анелия Илиева. Милана постигна и категорична победа и златен медал на регионалния преглед Пловдив, което осигури участие в летен лагер Банско. Моето училище. Педагогическият съвет номинира преподавателката им госпожа Ива Костадинова за приза учител на годината на община Свиленград. Традиционно силно бе представянето на учениците от начален етап международното математическо състезание «Математика без граници», на което има класиране за надпреварата в Несебър. Милен Стамов с медали и най-добър общ резултат от трите кръга и Едмон Жозефи ще защитават честта на училището на този престижен форум на млади математици от 3 континента. От няколко години училището участва и в други национални състезания. Това е разгледането на начални учители. Същото етапа проверява знанието и възможности на началните класове по математика, роден и чужд език, природни науки, както и творческите им заложения. 123 малки вазовци са постигнали максимален резултат, което им дава възможност да участват и в финалната надпревара. Много положителна емоция носи участието в националното историческо състезание «Моята родина». 33 са медалистите в последния кръг с 18 златни, 12 сребърни и 3 бронзови медала. Добрата основа на учениците от начален етап намира приложение в прогимназиална степен. Гордост за вазовци са седмокласни Има. единствената от Хасковска област, Има. олимпиада по история Петър Бюрон цивилизация Корана с Свиленград. Тя постигна 4-ти резултат в страната, за което успех има и нейната преподавателка госпожа Христина Парушева. Тя е номинирана единодушно за наградата на педагогическия колектив Неофит Рилски. Основно училище Иван Вазов работи последователно и целенасочено по национална програма иновации и действие. През тази учебна година учители и ученици имаха възможност да обменят опит за свои колеги и връстници от други иновативни училища. Вазовци бяха домакин на среща с представители на училища от Бургас, село Пирне и град Луковит. Трудно е да се изброят конкурсите, изложбите, състезанията, олимпиадите. Той още за тях има още. Вазовци оставяха частица от сърцето и душата си. Особено тържествено проминаха честванията на патронния празник.
Сега усилията на учители и ученици са насочени към предстоящите мини-матури за четвъртокласниците и националното външно оценяване за 7-ми клас, на които вазовци традиционно постигат резултати много по-добри от средните за областта и страната. На този светъл ден вазовци са горди, че са част от славянския свят, че българските букви са азбука и на Европа. Денят на писмеността ни приобщава към един уникален духовен подвиг, неподвластен на времето. Учениците и учителите от професионална гимназия по селско стопанство и икономика Христо Ботев по традиция отбелязват 24 май с радост и национална гордост. Честта на училищното знаме е поверена на Виктор Костадинов, Виктория Бошкова и Рая Колева, а националният флаг на учениците Веселин Георгиев, Ивайла Христова и Теодора Колева. Знамените групи са следване от радостните абитуренти от Випуск 2023. Сред тях са ученикът на годината Вяра Язанова, а отличници на Випуска Анна Славова, Венцислав Поп-Георгиев, Мирена Димитрова и Стела Дочева. Най-добри професията Полина Сураменчева, Ивана Панева и Васил Диков и спортисти Георги Димитров и Християна Ставрова. С необходимо вълнение от постигнатите резултати празнуват призьорите на гимназията в областта на науката, изкуството и спорта. Яра Язанова, Георги Димитров, Деница Иванова, с ментор, учител Елена Димитрова завоювали първо място на първия национален ученически конкурс, млад изследовател и специалната награда на Съюза по хранителна промишленост, град Пловдив. Виктория Бошкова и Теодора Колева с ментор учител Соня Пейчева заемат трето място на същия конкурс. Десислава Михайлова, Ивайло Илиев и Тодор Георгиев, ученици от тренировъчна форма на футбол, с ръководител Алексия Лилянова, заема второ място на международния панир на учебно-тренировъчните фирми Топест 23 Бат предприемач Пловдив. Преслава Тачовска с ръководител Мария Кряскова заема трето място в националния конкурс за народно приложно изкуство Лазарка Мамакистова София. Василена Михайлова, Георги Кощирев, Димитър Иванов, Емилия Грудева и Филип Михайлов са ръководители и учителството са с основателите на национален конкурс Урок по история. Момичетата от представителните горни долни отбори на училището с ръководители Любомир Апостолов, Стойчо Атанасов, Петър Костадинов, Соня Апостолова и Петя Карагьозова завоювали второ място на областния кръг на ученическите игри. Радина Каналиева с ръководител учител Донка Митова заела второ и трето място на националния конкурс Коледна звезда и първо място на областния кръг на национално състезание Ключов на музиката. Димитър Пойдев с ръководител Димитър Желязков, трето място на регионалния кръг на националното състезание Мат Фермер Нова Загора. Стела Дончева с ръководител старши учител Емилия Желязкова са със специална награда от международния конкурс за фотография в шефството на сезоните. Петър Димитров с трета награда и Мария Зелио с поощрителна награда от националния поетичен конкурс Жената, любима и майка. С учениците работи учител Ирина Продахова. Карина Стоянова с второ място от националния конкурс за млади изпълнители на популярна песен Карлова. Десислава Рибарова с ръководител старши учител София Димитрова, трето място в национален ученически конкурс за есе. Иванина Иванова с ръководител Денка Колева, трето място в национален конкурс за историческа памет в Варна. Карина Василева с ръководител старши учител Емилия Желязков, второ място на национален конкурс фотоприказки и Петър Янков за специалната награда на вестник Нов живот от същият конкурс. Никола Андреева, Цвета Попова и Никол Колева са старши учител Денка Колева
заеха първо място в категория рецитация на стихотворение, категория фотография и второ място рецитация на стихотворение от националния проект на Ротари зоната "Водителите и аз в град Пловдив". Признанието на своите колеги за проявеният през годината професионализъм получиха учителят на 2023 година на гимназията, старши учител Денка Колева, допринесли за развитието на училището старши учител Велина Кабадаева и Ирина Пенева, успешно стартиралите от професията учители Женя Георгиева и Стефан Димитров. Средно училище доктор Петър Берон, третото по брой ученици в област Хасково и най-голямото в община Свиленград. В момента там се обучават 820 ученика от 1 до 12 клас. За тази учебна година с учебни клас е обявен прием за профилите софтуерни и хардуерни науки, обществени науки и природни науки. През настоящата година училището отбеляза своят 100 годишен юбилей. Вековна история, повод за гордост и отговорност към бъдещите поколения. Високият професионализъм, всеотдайност на административното ръководство и педагогическият колектив мотивират учениците за сериозно отношение към учебния процес. Много са поводите за гордост. Отлично представяне на състезанията по химия на Химико-технологичния университет и на олимпиадите за учениците Йоан Димитров, Елеонора Магрева, Атанаси Сенифонов, Анна Мария Пенева, Валентина Найденова, Петър Кашев, Ванеса Атанасова, Ясмин Байдар и Симона Москова. Отлично представяне за Деница Михайлова в националния ученически литературен конкурс "Млад писател", абитуриентската грабна приза и в националния поетичен конкурс "Смисъл за бъдещето" по повод 100 годишния юбилей на училище доктор Петър Берон. Томислава Колева стана победител на поетичния конкурс "Жената, година и майка". Националният кръг на олимпиадата по руски език стигна до Миника Ивашина. Национално признание получи и Давид Георгиев, олимпиадата по иновационни технологии, както и малките музиканти Йоанна Караиванова, Борислав Юрданов, Габриела Тончева, Кристияна Атанасова и Костадин Михайлов, Габриела Юнов с състезанието на музиката. Никол Митева стана победител за България в Международната олимпиада тенис. Редици са успехите в областните кръгове на олимпиадите по биология, история, български и английски език.